Айде, тате, дай музика. Музика, тате. Браво, тате, браво. Браво, тате, браво. Вземи, бе. Ще вземи всичко, чули? Къде са тате? Къде са татенци? Хайде да пуснеш Буто. Буто. Хайде, тате. Хайде, тате, на Буто. На Буто, тате. Хайде. Хайде, тате, иди на Буто. Хайде на Буто. Хайде на Буто, татенци. Хайде, тате. От иди на Буто. На Буто там. Хайде. Бум. Хайде, тате. И сам тате, идиш. Хайде на Буто, патенци.